Уважаеми представители на администрацията, уважаеми граждани, уважаеми господин Гагов, представители на Служебното Стадово, днешното заседание на Общинския съвет Стадово е свикано на основание член 23, алинея 4, точка 1 от ДМСМЯ. В тази връзка ви предлагам и следния проект за дневен ред, съгласно първоначалното обявление. А именно, първа точка. Предложения от Атанас Красавов, председател на Общинския съвет Стадово, относно подготовката на районна служба пожарна безопасност и защита на населението по ликвидирани причините за възникване на пожари през летните месеци на 24 година. Втора точка. Предложения относно дейността на Центъра за настаняване от семейен тип за пълнолетни лица в функционалността село Ахматово. Трета точка. Предложение относно приемане на план за дейността на Общинския съвет Стадово за второто полугодие на 24. Четвърта точка. Предложение относно вземане на решение за именуване на улица село Шнегирово, съществуваща по действащия кадастрален регулаторен план на село. Пета точка. Предложение относно разкриване на нова група в детска градина детски свят град Стадово, считано от 1 септември 2024 година. Шеста точка. Предложение относно стартиране на процедура по реда на член 69, алинея 2 и 3 от наредбата за финансиране на институциите в системата на предучилищното и училищното образование за утвърждаване на паралелки под 10 ученика за основно училище село Шнегирово и основно училище село Богданово. Седма точка. Информация относно отчет на план-сметката на такса за битови отпадъци към 30 юни 2024 година. Осма точка. Предложение относно корекция на бюджета на община Стадово за 2024 година. Девета точка. Предложение относно одобряване на проекта за допълнително споразумение към споразумение за сътрудничество за кандидатстване, предложение за изпълнение на инвестиция по процедура BG NRP 8.013 екологосъобразна мобилност, финансиране от механизма за възстановяване и устойчивост, компонент 8, устойчив транспорт, инвестиция Т8.17 екологосъобразна мобилност, пилотна схема за подкрепа на устойчивата градска мобилност. 10 точка. Предложение относно предоставяне за управление на ВиК обектите, системите и съоръженията, общинска собственост на асоциацията на ВиК за обособена територия област Пловдив. 11 точка. Предложение относно актуализиране на годишна програма за управление и разпореждане с имотите общинска собственост на територията на община Стадово за 2024 година. 12 точка. Предложение относно разпореждане с недостроен урегулиран поземлен имот 4/266 в квартал 22 по кадастрално-регулационния план на село Поповица, община Стадово. 13 точка. Предложение относно изразяване на съгласие за изработване на ИПУП-ПРЗ и ПКП за Луки Римско 18-25.808 в квартал 2 одобрен подробен устройствен план на село Катуница и даване на съгласие за подписване на предварителен договор за прехвърляне на собственост. 14 точка. Предложение относно одобряване на задание за решаване и изработването на проект за подробен устройствен план, план за регулация и застрояване в местността Балък Сърта по кадастралния план на град Стадово. 15 точка. Предложение относно одобряване на задания по член 125 от ЗУС при разрешаване и изработването на подробен устройствен план, парцелиран план за трасе на кабел на елозахранване на подземни имоти с идентификатор 65139.65.7 по кадастралните карти на град Стадово. 16 точка. Предложение относно одобряване на задание за разрешаване и изработване на проект за подробен устройствен план за регулация и за застрояване в местността Чикова село Катуница. 17 точка. Предложение относно одобряване на задание и разрешаване и изработването на проект за подробен устройствен план, план за регулация и застрояване за промяна на предназначението на поземни имоти, идентификатор 36244.27.38, местността Болгана по кадастралните карти на село Караджово. 18 точка. Предложение относно предложение на главния архитект на община Стадово, прието с решение по точка 11 от протокол номер 9 от 28 юли 2024 на експертния съвет на община Стадово за обособяване на части от регулираната територия на населените места, именно село Пъртово, село Шнегирово и село Ахматово, с територии регулационни единици, квартали с преобладаващ стърмен терен. 19 точка. Предложение относно придобиване собственост от държавен имот в град Стадово по реда на член 54 от Закона за държавна собственост.
20 предложение относно отпускане на еднократна финансова помощ. 21 точка отново предложение относно отпускане на еднократна финансова помощ. 22 точка предложение относно отпускане на еднократна финансова помощ. 23 точка друга или разни. Уважаеми колеги, имате думата по проекта за дневен ред, начинът, който ви беше изчетен. Има ли предложения за допълнения, корекции и промяна на дневния ред? Но да, предлагайте предложения за дневния ред. Аз правя предложение. Ще се стигнем 12 точки, след като има господин Катев каза, че стане конкурент, за толкова повече. Благодаря на господин Здравко. Господин Буков, заповядайте. Двадесет и първа и 22 години в една. Други желаящи да имам отношение? Аз също правя едно предложение, точка 19, понеже не е разглеждано от комисии по липса на докладчик, да отложим за следващото заседание на общинския съвет. Сега за тези докладчици, значи риските категорично, че няма. И сега оттам нататък и други хора, те ще Сега не умеят да обсъждат се неща. Но тази точка е много важна. Говорим с шефа на областната служба по пожарна безопасност. Може да се говорим там. Това е във връзка с добиването на бившата лечебна. Ако трябва да направим успешен порядък до комисия на общински съвет, но в момента няма как да се разгледаме на този общински съвет. Така, други предложения за корекции и допълнения? Ако няма, предлагам да прекратим разискването по дневния ред. Който е съгласен, може да гласува с един акт. Против, въздържали се, няма, единодушно се приема. Преминаваме към гласуване. Първо предложението на господин Здравко. Точка 12 от проекта за дневен ред да бъде изтеглена. Който е съгласен, моля да гласува с един ръка. Против, въздържали се, няма единодушно се приема. Преминаваме към следващото предложение на господин Буков. Точка 21 и точка 22 да бъдат обединени. Именно предложението от отпускане на еднократна финансова помощ, които са от един докладчик, именно господин Здравко, който е съгласен, моля отново да гласува с един ръка. Против, въздържали се, няма, единодушно се приема. И третото предложение от мое име, а именно 19 точка да отпадне дневния ред. Ние нямаме и друг избор, защото понеже сега не е гледано от нито една комисия. Но всички трябва да предложим на гласуване, който е съгласен 19 точка от проекта за дневен ред да отпадне. Моля да гласува отново с един ръка. Против, въздържали се, единодушно се приема. Във връзка с направените корекции в предложението за дневния ред, предлагам да гласуваме вече цялостния проект за дневен ред, но корекции, които бяха гласувани преди малко от вас, който е съгласен да приемем така повторния вече дневен ред, може да гласува този дневен. Против, въздържали се, няма, единодушно се приема. Преминаваме по първа точка от дневния ни ред, а именно предложения относно Атанас Кръчаров, относно подготовката на районна служба пожарна безопасност за защита на населението. Днес при нас господин Колев, който е към момента новия ръководител на служба, нашата служба пожарна безопасност, е възпрепятстван да присъства и като докладчик присъства господин Габов. Предлагам направо, ако ми позволите, да дадем думата на него, защото най-добре ще може да представи информацията, която ние предоставим. Господин Габов, заповядайте.
Там ще е удобно. Да, заповядайте на трибуната. Здравейте на всички. Инспектор съм службата на 3 месеца. Общата безопасността държава, че е района може би един от най-спокойните в нашата област. Сега е държава опасна. Все пак има обекти, които са доста сериозни. Хубавото е, че нямаме толкова голяма местност. И още от месец март съм започнали подготовка с повишаване на занятията. Колегите, които са с мен, постоянно си имат реакции, си ги следят, правят си занятия активни. Също се обръща внимание на снабдителната мрежа, като нашето внимание засяга пряко хидрантната мрежа. И се забелязва, че масово хидрантите са прецизни. В тази връзка ни предстои среща с ръководството на ВиК Първомай. Най-скоро време ще бъде осъществена. Точно в разговор, ако има авария или се прави някакъв ремонт, се обръща внимание спрямо нашата наредба, хидранти да бъдат нагрени. На този етап нямаме сериозни происшествия за годината, единствено юни месец стане на такова. Пожар в Житен Бог, при който бяха унищожени 180 декара и спасени 730 дейности от селото. Пожарите тази година, за разлика с миналата, са доста повече. Знаете, сега напредната обстановка, станали происшествия, винаги реагираме повече служби, в зависимост от характеристиката на происшествието. На предния съвет стана въпрос за доброволните формирования. Това е доста интересно. И тогава се повдигна въпроса дали в общината има обучителска списък или е само фиктивен, защото ако там нещо стара дума да разчита на някакви, дето освен хората, които се обучават, дали в общината наистина има такъв списък и вече теглим спрямо и наредбата за договорите и нашите изисквания да направим контакт с тези хора. Общо взето, това е. Имате въпроси. Благодарим. Разговор, че млади хора в нашата програма. Ние, не знам дали знаете, но публичното ръководство ще работи доста тясно, винаги сме се отзовавали, когато има нужда. Надявам се и вие, когато сте решили да търсите намирането на начин, включително и ВиК имаше период, в който над 50% от страната ни работиха. Клиничният началник Йошев ни сигнализираше, че му обръща внимание. Най-вероятно и на вас няма да обърна внимание. Обърнете се към нас, ние ще намерим начин да ги принудим. Принудим ги, който от хидранците вече работят. Има се начин. Става въпрос. Има си административни средства. Също искам да кажа от сега на процесите, че много служби нямат това добро взаимодействие с община, за което искам да благодаря и на кмета, и на всички вас, че си взаимодействаме и едно трябва да продължава да бъдеще. Да може да имаш по-малко работа. Първо ми случи да благодаря вчера на се наложи граждани, които не се организираха на пожар, който тръгва половина 18 в близо земеделски нощи, наближаваше там Сърнищи, може би и Блатак, нали, благодарение на бързата реакция на вашите хора, които бяха дежурни, нали, всичко беше бързо. Така че може да им благодарите за бързата и адекватна реакция. Давам думата на комисията по селско стопанство. Заповядайте за доклад. Говорих с информацията, която беше представена тогава. Комисията прегледа информацията в страната и приема. Благодаря. Комисията по местно самоуправление. Комисията по местно самоуправление също предложение за отношение на приема. И както спомена,
списък, след това тези прокурори, които имат Колеги, имате думата по първа точка от дневния ред. Днес има желаещи за отношение. Ирландия, заповядайте. Радостно ме, че се чу, че знаете всички начини, понеже няма някой ден да не знае, че да ни каже има нужда на представители, защото напоителни сте. И това беше много добре, но въпреки всичко напълно е цялото положението на общината. Нещо не закъсна някакво. Благодаря на господин Мандев. Колеги, други желаещи за отношение. Кметовете, които присъстват днес толкова решат господин Жордан Вакушев, след това господин Жордан Иванов. Господин председател, дами и господа общински съветници, информацията, която отразява действителността в нашия район, аз от мое име мога да кажа, че работим добре с службата по пожарна безопасност. Но искам да поставя тук два въпроса относно първа точка от информацията за хидрантите, които съществуват на територията на нашата община. Тук пише, че е задоволително, значи за други села аз не мога да кажа какво е, но за Ахматово специално не може на една територия над 570-600 декара село да има само два хидранта. Вече да оставим това дали са подземни или надземни. По-рано имахме един надземен, той замръзна и се наложи да го направят подземен. Ако е по-добро, не мога да кажа. Но предлагам при срещата, която ще се направи за ВиК, съгласно нормативите, които ги има за населените места, да бъде предложено в най-кратък период, ако трябва тук вече да се търси средство на общинското ръководство, да бъдат монтирани хидранти, защото имаме 22 улици с два хидранта, разберете, не става. Това е едното. Другото, което искам така просто да отля вниманието, в нашото село има много имоти с възрастни хора или пък без да има там някакво присъствие. Хората имат имоти, живеят си по градовете, няма никакво раздвижване. Тревата май-юни месец, когато има дъждове, расте. Сега вече е суха и не дай Боже някой да фърли фас или от бутилка нещо и да се запали. Значи така е оградено, аз като го гледам и като знам, като ръка си познавам селото, значи по-голяма част от селото ще бъде изпепелено. Просто не знам, вече тук от страна на общината, общинското ръководство, и то не да чакаме, примерно, когато тревата е изсъхнала, защото сега е забранено да косим или какво да направим, а това нещо трябва да го се приеме още от пролетта, да се приеме един план, мероприятие за следващата година, защото, слава Богу, сега нямаме големи пожари, но никой не може да каже какво ще бъде за бъдеще. Особено, че ние сме едно от селата, единственото, което имаме, гори, и то доста над 1000 декара имаме горски площи. Смятам, че това е въпрос, който за бъдеще трябва да го разгледаме и да му обърнем по-сериозно внимание. Благодаря. Господин председател, дами и господа общински съветници, господин инспектор, споменахте, че ще предстоят разговори с община, с ВиК Първомай, само че като кмет на село Боляци искам да ви кажа, че ние сме към ВиК Сенода. Предвиждате ли разговори с ВиК Сенода? И друго също искам да ви благодаря чрез вас и на вашите колеги, понеже наскоро няколко седмици имаше пожар, който беше в доста голяма близо до нашето село. Благодарение на вашите колеги всичко беше предотвратено и нямаше щети. Само го благодаря. Други желаещи се на отношение има ли? Ако не, давам думата да се отговори. Заповядайте. Въпрос, защото гледам в практика
Колеги, Никола Пенчев, отговаря. Значи, явно вашето не е равница, имат нужда, но благодари, винаги когато е трябвало нужда, кмет е помагал, нали, да, с това, с каквото е да било. Така че... Да, отбелязвам това нещо. Благодаря. Други желаящи да вземат отношение, има ли това точно или не? Ние имаме специализиран курс, който с норма карами просто се занимава, да ще се дорасне. Даже аз си предлагах да играм. Два пъти съм бил това, но да има колата. Други желаящи има да вземат отношение. Господин Йорданов, заповядайте. Извинявай, аз един път навинувам Бакуш, един път Йорданов, той е Йордан, Бакуш, Йорданов. Едното и другото е вярно. Да. Благодаря. Господин председател, дами и господа, общински съветници, аз съвсем накратко ще взема отношение, тъй като става въпрос за центъра, който е в нашото село. Познаваме много добре работа на центъра. Информацията, която е дадена, отразява действителното положение на центъра, само че тук е такава много сух ред, като статистика е дадено всичко, което е необходимо и което се прави по книгите в центъра. Смятам, че трябва да се допълни информацията за това, което се каза, с проблемите, които ги имат, които се решават, с взаимодействието, което го има между общината, общинското ръководство и администрация, с помощта, която им се оказва, която е постоянно във връзка с транспорта, във връзка с всичко, което е необходимо, що се отнася до ремонт, що се отнася до поддръжка на съоръжения на неща. Всичко това нещо смятам, че трябваше да намери место в информацията. Сега тук получих нещо там за Вулкана, не знам, че се иска. Извинявайте, но те имат там денонощно дежурни служители. Не знам дали това предполага, че трябва да има необходимост от допълнително охрана от 4 човека горе там да се въртат и дали е определено изобщо, дали е възможно и необходимо. Също ремонта, който се прави. Ремонта, който се прави, вярно, че затруднява работа на центъра, защото събират се там хората в едни стаи, в други, да може други да се работят, но тук аз искам да изкажа благодарност на заместника на общината, който с всичко, което е възможно, прави така, че ремонтът да стане както трябва и с най-малко да притесняваме там хората, които работят и които са настанени. И също накрая смятам, че при приемане на информацията от Общинския съвет, мисля, че няма да е лошо да се даде една оценка за работата на персонала и за това, което се прави там. Защото аз трябва да ви кажа, че с разговори, които съм имал с близки хора на настанените там, до сега нямаме оплакване това, което е отразено там. Хората са много благодарни и много хора искат, а възможно, че са малко, тяхто близки да бъдат настанени в центъра в селото ни. Благодаря. Няма правил обикновено предложение във връзка с изказването на кмета на Масово, дали като решението бъде изключено, приема приема доклада, отчета по-скоро на Центъра за национални семейни и дава висока оценка за служителите ни. Къде това удовлетворява което изказване? Ако няма други, които желаят да се кажат, предлагам да прекратим изискването, което е съгласен да въздържали се няма.
единодушно прекратяваме разискванията и минаваме към гласуване. Който е съгласен да приемем бюджета заедно с допълнението, което предлагам на гласуване предложението на това име за решение, именно да допълни с текста, дава висока оценка, само дава висока оценка на всички служители на Центъра за оценяване на документи, който е съгласен може да гласувате за. Против, въздържали се, няма, единодушно се приема. Преминаваме към гласуване на цялостното решение, а именно ще приемаме информацията и допълнението. Вече, което преди малко гласуваме, който е съгласен, може да гласува отново. Против, въздържали се, няма, участвайте, заедно с допълнението, което преди малко гласуваме. Преминаваме към следващата точка, трета. Предложение относно приемане на план за дейността на Общински съвет Садово за второто полугодие на 2024 година. Уважаеми за план за дейността на Общински съвет Садово, благодаря, за второто полугодие на 2024 година. Уважаеми колеги, както знаете, традиционно на всяко 6 месеца трябва да приемем за нашата работа. Да, връзка сме заложили традиционно всичко, което всяка година залагаме. Искаме се, нали, нашите комисии, когато някой от вас има предложения, материали, точки, които искат предложения, които искат да бъдат разгледани на Общински съвет. И смятам, че е важно, защото за общината с цяло да направим такова предложение, за да можем да допълним този план, който сега е на вашето внимание. Давам думата на комисията по местното самоуправление. Комисията приема. Благодаря. Комисията по икономика, финанси и бюджет. Комисията по икономика, финанси и бюджет приема предложението на председателя за план за дейността на Общински съвет. Благодаря. Комисията по социална политика. Благодаря. Комисията по териториално устройство. Комисията подкрепя плана. Комисията по промишлено селско горско стопанство. Благодаря на комисията. Колеги, имате думата. Има ли желаещи за отношение? Няма. Няма предлагам да прекратим разискването, който е съгласен. Моля да гласувате. Против, въздържали се, няма, единодушно прекратяваме разискванията, преминаваме към гласуване. Който е съгласен да приеме плана за дейността на Общински съвет Садово за второ полугодие на 2024 година, моля отново да гласувате за изменение. Против, въздържали се, няма, единодушно се приема. Преминаваме към следващата точка, четвърта. Предложение относно вземане на решение за именуване на улица в село Снегирово, съществуваща по действащия кадастрално регулаторен план на селото. Това е здравото за доклад. Уважаеми госпожи и съветници, в доклада от кмета на селото той ми подзема, че улица с описаните общи точки, които на вас са съставени, същата няма именование, с това връзка той прави предложение до Общински съвет, същата да бъде именован на името на Георги Радовски. Аз съм съгласен с това предложение, но връзка с това да направи предложението с Общински съвет. Благодаря на господин Здравков. Комисията по местното управление на думата. Благодаря. Колеги, имат думата по четвърта точка в дневния ред. Аз ще се да направя едно предложение, което съм го обсъждал с кмета на Снегирово и с господин Буков, Общински съвет от Снегирово. Точно не сам тебе, господин Георгиев, тебе го обсъждахме. Става въпрос относно името на улицата. Аз живея на такава улица, която се казва Георги Сава Раковски и има проблем, когато трябва да покажа това телефон, когато някой трябва да се намери някой да го покажеш адрес, защото Георги Сава Раковски ли е, Георги Раковски ли е, само Раковски ли е.
И в тази връзка, ако има съгласие, предлагам да направим корекция на предложението от кмета на общината. Именно се казва само въпросите чисто за обяснение административно на хората. Виждам, че това се провокира от някои от съветниците, обаче е много неприятно, когато всеки път, когато поръчаш нещо да ти бъде доставим на адрес, се налага да уточняваш и GPS-ите и GPS-ите уточняват нашите данни и нашите здравни карти. Обаче във всеки GPS е различно. И ако ползваш Google Maps е едно, ако ползваш Waze е друго, ако ползваш или нямаш, че използвам търговски наименования, но ако ползваш някой от китайските производители е съвсем различно. Така че, ако има съгласие, Христо Атанасов, кмета на Шуйгирово е съгласен, мисля, че господин Буков също е съгласен за чисто за административно обяснение на гражданите. Ако има съгласие, правя конкретно предложение за на улицата да бъде статус. Давам един коментар. Да. Господин Георгиев, вие също служител на село Шуйгирово, нещо. Нямам забележки. В принцип е логично, защото наистина при доставки, самото изписване, може би да бъде сложно. Извините, от тях. Благодаря. Други желаещи да вземат отношение? Ако няма, предлагам да прекратим разискването на четвъртък, който е съгласен, може да гласува с един ръка. Против, въздържали се, няма. И единодушно прекратяваме разискването, преминаваме към гласуване. Първо предлагам моето предложение за корекция на проекта за решение, а именно на края на изречението, общинската съвет Сасово именува улични точки 241-242-243 по действащия подробен устройствен план на село Шуйгирово, Сибито, Раковско. На място на Георги Раковски да бъде изписано там Раковски в Вишня. Който е съгласен, може да гласува с дигане ръка. Против, въздържали се, няма. Единодушно се приема. Преминаваме вече към гласуване на цялостното решение, заедно с решението за корекция, което е малко взети, който ще може да приеме цялостното решение, моля да гласувате. Против, въздържали се, няма. Се приема. Преминаваме към следващата точка, пета, предложение относно разкриване на нова група в 10 градина, патриархално учително в 2 септември 24-та. Заповядайте за доклад, господин Здравков. Уважаема госпожи, общи съветници, има постъпила допълнителната репорта на съветската година в град Садово, връзка с разкриването на община група. Съответно, съгласно наредба 4 и наредба за финансиране на предучилищното образование, общински съвет е органът, който трябва да вземе решението за увеличаване на капацитета на 10 години. В тази връзка е направено предложението пред вас, а именно да бъде увеличен броя от 4 на 5 групи, съответно те са упоменати в предложението пред вас. Тя също увеличава щата на детската градина с съответния модул, който се полага за една детска градина с 2 модули персонал и един човек. Благодаря, господин Здравков. С това е днешния доклад. Мисля, социална политика на думата. Благодаря. Председателството на социалната комисия. Колеги, имате думата с 5 точка от дневния ред. Има ли желаещи да вземат отношение? Ако няма, предлагам да прекратим разискванията. Който е съгласен, моля да гласува за един ръка. Против, въздържали се, няма. Единодушно разискванията се прекратява и преминаваме към гласуване. Който е съгласен, така направим предложение да стане решение на общинския съвет, моля отново да гласува за един ръка. Против, въздържали се, няма. Единодушно предложението става решение на общинския съвет. Преминаваме към следващата точка 6. Предложение относно стартиране на процедура по реда на член 69, алинея 2 и 3 от наредбата за финансиране на институции в системата на предучилищното и училищното образование за
са утвърждани на паралел от 10 ученика за основно училище в село Шибирово и основно училище в село Болница. Заповядайте, господин Здравко, доклад. Уважаеми госпожи и господа учени съветници, съгласно наредбата за финансиране на институции в системата на висшето училищно образование, областният съвет е орган, който утвърждава маломерните паралелки. В тази връзка има доклади получени от директорите на две училища на община Садово и в училището в село Шенгирово и в Ботенци, съответно за две паралелки с брой от 7 ученика. В едната е във втори, другата е в четвърти клас. Съответно, след приемането на решението, министъра на образованието издава тази дата. Благодаря, господин Здравко, за доклада. Социалната комисия, чието ресор е образование, заповядайте за доклада. Комисията подкрепя. Благодаря. Комисията по икономика, финанси и бюджет. Комисията по икономика, финанси и бюджет предвид следните мотиви за пазването на паралелките, застрашени от сливане или закриване, подкрепя предложението на Благодаря на комисиите. Колеги, имате думата по 6 точка от дневния ред. Има ли желаещи да вземат отношение? Няма. Предлагам да прекратим разискването по 6 точка, който е съгласен, моля да гласува дигане ръка. Против, въздържали се, няма. Единодушно прекратяваме разискванията. Преминаваме към гласуване. Който е съгласен така направеното предложение да стане решение на общинския съвет, моля да гласуват поименно. Атанас Теодоров, да. Ангел Ангелов. Атанас Ангелов, извинявай. Атанас Ангелов. Георги Йорданов. Георги Буков. Да. Димитър Йорданов. Да. Евгений Тачев. Да. Иван Кристиянов. Милко Каджиев. Да. Никола Мандев. Да. Никола Пенчев. Да. Никола Тодоров. Следно. Тенко отсъства. Спас Панев. Отсъства на болница. Теодора Стефанова. Тодорка Апостолова. Тошо Георгиев. Христо Кирев. Да. 13 за. Предложението става решение на Общинския съвет. Преминаваме към следващата точка. Информация относно отчет на план сметката на такса за битови отпадъци към 30 юни 24-та. Заповядайте, господин Здравко, за доклад. Уважаеми госпожи и господа учени съветници, съгласно финанси на всеки общински съвет трябва да приеме в план на сметка, план сметка за отчет и изпълнение на сигурност, както се битови отпадъци, след тази разпоредба. Ние сме съвместни с тази разпоредба и сме се представили пред вас. И населени места съответно с приходите, съответно с населени места и съответно доста от Благодаря, господин Здравко. Комисията по икономика, финанси и бюджет. Комисията приема информацията на Комисията. Благодаря. Комисията по териториално селищно устройство, които са за комунална дейност. Комисията приема информация. Благодаря на комисиите. Колеги, имате думата по следна точка от дневния ред. Има ли желаещи да вземат отношение? Няма. Предлагам да прекратим разискването, което е съгласен, моля да гласувате. Против, въздържали се? Няма. Единодушно прекратяваме разискванията. Преминаваме към гласуване. Който е съгласен да приемем информацията в представения ни отчет за план сметката, моля да гласува дигане на ръка. Против, въздържали се? Въздържал се един, против няма. С 12 за и 1 въздържал се, предложението се приема. Преминаваме към следващата точка от дневния ред, а именно точка 8. Предложение относно корекция на бюджет на община Садово за 2024 година. Здравствуйте, заповядайте доклад. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, предложението за трансформиране на общинския бюджет е направено във връзка с остатъци, които са реализирани от икономии, така също и трансформирането на други финансови средства от бюджета на община Садово, съответно в раздел общински дейности за финансиране дейности на бюджет са формулирани пари какво става и така също и корекция на поименния списък с разходи в положение на бюджет. Благодаря.
Комисията по икономика, финанси и бюджет. Комисията по икономика, финанси и бюджет, предвид необходимостта за закупуването на багер и изграждането на необходимата система, подкрепя предложението за корекция на бюджета. Благодаря. Комисията по социална политика. Комисията по държавната и устройство. Благодаря. Комисията по промишленост, селско стопанство и екология. Благодаря. Комисията по местно управление. Благодаря на комисиите. Колеги, имате думата по 8 точка от дневния ред. Има ли желаещи да вземат отношение? Ако не, предлагам да прекратим разискванията, с което е съгласно моля да гласуват. Против, въздържали се, няма. Единодушно прекратяваме разискванията, преминаваме към гласуване. Който е съгласен с направеното предложение за стане решение на Общинския съвет, моля да гласува поименно. Атанас Телчаров, да. Атанас Сандов, да. Георги Буков, да. Димитър Родонов, Да. Евгений Тачев, Изредно, Иван Христинов, Емил Хаджиев, да. Никола Мандев, да. Никола Пенчев, да. Никола Тодоров, Изредно, Пенчев Пончев, Тодоров Теднова, да. Тодорка Апостолова, Тошо Георгиев, да. Държал се. Христо Кирев, да. Значи 11 за, 1 въздържал се и 0 против. Предложението става решение на Общинския съвет. Преминаваме към следващата точка от дневния ред, именно точка 9. Предложение относно одобряване на проект за допълнително споразумение към споразумение за сътрудничество за кандидатстване с предложение за изпълнение на инвестиция в процедура BG-RRP 8.013 и по-съобразна мобилност. Отворете на здравото доклад. Уважаеми госпожи и господа съветници, община Садово с ваше решение взе решение да се партньорство с община Садово да участва в този проект. Във връзка с изпълнението на този проект трябва допълнително да се подпише споразумение с съответно другите партньори, които са община Садово и Автотранс БГ. В тази връзка ние правим специален прогрес за искане за решение. Това нещо да се случи. Благодаря на господин Здравството доклада. Комисията по селско стопанство, екология и евроинтеграция. Има думата. Комисията приема предложението. Благодаря. Колеги, имате думата по 9 точка от дневния ред. Има ли желаещи да вземат отношение? Ако няма, предлагам да прекратим разискването, което е съгласно моля да гласуват. Против, въздържали се, няма. Единодушно прекратяваме разискването, преминаваме към гласуване. Който е съгласен по 10 точка от дневния ред, предложението за решение да стане решение на Общинския съвет, моля да гласува ползване на ръка. Против, въздържали се, няма. Единодушно предложението става решение на Общинския съвет. Преминаваме към следващата точка 10. Предложение относно предоставяне на управление на ВиК обекти, системите и съоръжения, собственост на асоциацията на ВиК, също на територия от България, което е Уважаеми съветници, в миналата година община Садово реализира проект, който беше под мен беше от национално колко и съответно съгласно в България, общинските трябва да има решение този проект да бъде прехвърлен в активите на ВиК асоциацията. Най-парадоксалното е, че те нищо не правят в самото ВиК, всичко се очаква на нас. Вместо да има проблем с същия този водопровод, само че общата, който довежда към себе си. И аз собственото лично им казах, че ние нямаме възможност да правим инвестиции, да си помислят те какво ще правят. И гледам, нищо не правят. Онзи ден имаше свлачище в селото, без затворен път е пред Матово. Продължават се водопровода. Не знам до къде ще стигне това тяхно борство. Аз не мога да разбера, те само от страна на експлоатирането не са, а всички други разходи трябва да ги прави някой друг, държавата и общината. Но ще видя сега, по друга община се мобилизира. Как ще реагирате, ако не пак ще занимаваме общинството. Благодаря. Но въпреки това трябва да вземем решение.
Колеги, имате думата като се точка от дневния ред. Има ли желаещи да вземат отношение? Заповядайте, Георгия. Според мен трябва да се пускат повече писма и да се гледат съответните органи, които законосъобразно да накарат ВиК да си върши работата. Явно има безотговорност в тяхно отношение, защото от една страна ще изпълнено и обектът е готов за издаване видимо, спазени са всички законови изисквания за изграждане и подготвени за продаване. И отношението на отсрещна страна много несериозно и ние трябва да подходим явно по-твърдо. Да сезираме органи, които актове и така нататък да се намерят. Значи, отношението на това не е по-сериозно. Благодаря. Георгия за изказването. Други желаещи да вземат отношение? Господин Ангел, заповядайте. Което колега отношение, защото с ВиК проблеми са навсякъде във всички села. И особено също и кметите, би казал малко по-сериозно се да застъпи. Повече. Малко повече дисциплинари, проблема навсякъде във всички села. В специално за Боляр си говоря, сега в момента ние от 9 часа сутринта до 11, предполагам до 22 часа, а да не 22 часа, и нямаме никакво време. И може да се изкъпиш, може да се изкъпиш абсолютно нищо. Затова ще дава да не съм сигурен да постъпим с ВиК. Благодаря. Господин Ангел, други желаещи да вземат отношение? Няма. Който предлагам да прекратим разискванията, който е съгласен да прекратим разискванията. След точка, моля да гласува с един. Против, въздържали се няма. Единодушно прекратяваме разискванията, преминаваме към гласуване, което трябва да бъде поименно. Който е съгласен с така направените предложения за стане решение на Общинския съвет, моля да гласува поименно. Атанас Чавчаров да. Атанас Ангелов. Георги Бог да. Димитър Йорданов Да. Иван Христов. Да. Димитър Ходжиев. Вече стана за втори път дядо. Вече да се живо и здраво внучето, прекратявам процедурата, преди да свършва, за да не пазим. Поздрави за тебе. А ти имаш два повода за теб. Никола Мандев. Никола Пенчев. Теодор Стефанов. Да. Теодор Карпотов. Тошко Георгиев. Христо Кирев. И единодушно с 12 за предложението става решение на Общинския съвет. Преминаваме към следващата точка. 11. Предложение от актуализиране на годишна програма за управление и разпореждане в имотите и общинска собственост. Заповядайте за Уважаема госпожо съветници, предложението го правим във връзка с имот, който е в конкурса за продажба. Сега 670 квадратни метра. благодаря на господин Здравев. Комисията Стефио. Благодаря. Комисията по местно самоуправление. Комисията няма следната точка. Благодаря. Колеги, имате думата по 11 точка от дневния ред. Има ли желаещи? Ако няма, предлагам да прекратим разискването, което е съгласно, моля да гласувате. Против, въздържали се, няма. Единодушно прекратяваме разискванията, преминаваме към гласуване, което отново трябва да бъде поименно. Който е съгласен така направените предложения да стане решение на Общинския съвет, моля да гласува поименно. Атанас Чавчаров да.
Буков. Димитър Йорданов. Да. Иван Кристов. Да. Милко Хаджиев. Да. Никола Мандев. Да. Никола Пенчев. Да. Никола Теодора Стефанова. Христо Кирев. Да. Единодушно с 12 за предложението става решение на Общинския съвет. Преминаваме към следващата точка 12, която реално е проекта за дневен ред 13. Предложение относно изразяване на съгласие за изработване на ИПУ, ПРЗ и ПКП за УПИ 18 Римско 25, 148 квартал 2 на село Косурица, това е географски доклад. Тогава първо, защото известно след влизане така наречените решенията, искаме тази регистрация за работа на съдебното ниво в Благодаря на господин Здравков. Комисията Кечо има думата. Комисията по Кечо приема предложението. Благодаря. Колеги, имате думата по 12 предложение. Има ли желаещи да вземат отношение? Ако няма, предавам да прекратим разискванията, който да съгласен може да гласува. Против, въздържали се няма. Единодушно прекратяваме разискванията, преминаваме към гласуване. Който е съгласен така направеното предложение да стане решение на Общинския съвет, моля да гласува поименно. Атанас Теодоров да. Атанас Ангелов да. Георги Буков да. Димитър Йорданов Да. Иван Кристов Да. Милко Хаджиев Да. Никола Мандев Да. Никола Пенчев Да. Никола Теодора Стефанова Да. Теодорка Москова Точно Георгиев Да. Христо Кирев Да. единодушно с 12 за предложението става решение на Общинския съвет. Преминаваме към следващата точка 13. Предложение относно одобряване на задание и разрешаване на работването на проект за подробен устройствен план, план за регулация за промяна в предназначението на земеделска земя с идентификатор 65139.1 местност Балък сърта на град Стабло. Общин съвет е предложението направено за смяна за ограничението за ремонт, който се намира в дейност на град Стадо, в България. Благодаря на господин Здравков. Комисията Кечо има думата. Комисията подкрепя предложението. Благодаря. Комисията по селско стопанство. Комисията подкрепя предложението. Благодаря на комисията. Колеги, имате думата по 14 точка от дневния ред. Има ли желаещи? Ако няма, предлагам да прекратим разискванията, който е съгласен, може да гласува. Против, въздържали се, няма. В момента сме на 13 точка, срещу 14. Преминаваме в процедура по гласуване, която трябва да бъде поименна, който е съгласно така направеното предложение да стане решение на Общинския съд, може да гласува поименна. Атанас Теодоров да. Атанас Ангелов да. Георги Буков Да. Димитър Йорданов Да. Евгений Ташев Иван Кристов Да. Милко Хаджиев Да. Никола Мандев Да. Никола Пенчев Теодора Стефанова Теодорка Апостолова Точно Георгиев Да. Христо Кирев. Да. Единодушно 13 за предложението става решение на Общинския съвет. Преминаваме към следващата точка 17. Предложение относно одобрение на задание по чл. 125 минут в град Стабло. Искам за решение на Общин съвет и за одобряване на да бъде проект за ПУП от заедното на град Стабло, съответно се упоменат да се ПУП, който ще преминава извън организационните сектори. Благодаря на господин Здравков. Комисията Кечо има думата. Комисията подкрепя предложението. Благодаря. Комисията по селско стопанство. Комисията подкрепя предложението.
Благодаря за помощи. Колеги, имате думата. Има ли желаещи да вземат отношение? Ако не, предлагам да прекратим разискванията, които е съгласно може да гласувате и за ръка. Против, въздържали се, няма. И единодушно прекратяваме разискванията. Преминаваме към гласуване. Който е съгласен с предложението да стане решение на Общинския съвет по тази точка, може да гласува поименно. Атанас Теодоров, да. Атанас Ангелов. Георги Йорджук. Димитър Йорданов. Да. Евгений Тачев. Иван Христов. Милко Каджиев. Да. Никола Мандев. Да. Никола Пенчев. Да. Никола Тодоров. Тодор Стефанов. Да. Тодор Апостолов. Тофи Георгиев. Да. Христо Кирев. Да. Единодушно с 13 за предложението става решение на Общинския ни съвет. Моля? 13 за. Преминаваме към следващата точка от дневния ни ред. Предложение относно одобряване на задание и разрешаване и изработването на проект за подробен устройствен план, село Кутурица, от което здравството доклад. Истинско решение за изработване на ПУП ПДП за промяна предназначението от землището на село Кутурица за местно строителство. Благодаря. Колегите от тези от думата. Комисията подкрепя предложението. Благодаря. Комисията подкрепя Панко. Комисията подкрепя предложението. Благодаря на комисиите. Колеги, имате думата по точката. Ако няма желаещи да вземат отношение, предлагам да прекратим разискването. Който е съгласен, може да гласува сега на ръка. Против, въздържали се, няма. Единодушно прекратяваме разискванията. Преминаваме към гласуване. Който е съгласен, така направеното предложение да стане решение на Общинския съвет, моля да гласува поименно. Атанас Теодоров, да. Атанас Ангелов, да. Георги Бук, да. Димитър Йорданов, Да. Евгений Тачев, да. Иван Христов, Милко Каджиев, Да. Никола Мандев, да. Никола Пенчев, да. Тодор Стефанов, Тодор Апостолов, Тофи Георгиев, да. Христо Кирев, да. Единодушно с 13 за, предложението става решение на Общинския ни съвет. Преминаваме към следващата точка. 16. Предложение относно одобряване на задание за решаване на работното на проект за строителен план в село Караджово. Предложението е сходно с предишното, само че в село Караджово, което предполага предназначението на който иска да бъде строено. Благодаря на господин Здравството доклада. Смятам, че ще около комисията Комисията подкрепя предложението. Комисията селско горско. Благодаря. Колеги, имате думата, господин Здравството. Аз само в тази връзка очаквам още повече силни такива намерения, още повече ще видим какво става и как на град на така наречени водни станции. Да, не знам дали че и са наводени въобще се задължава страшно много още. Вече очаквам инвестиционните намерения вече да бъдат насочени насам. Колеги, имате думата по най-съвременния ред. Има ли желаещи да се Ако няма, предлагам да прекратим разискването, което е съгласно, може да гласувате против, въздържали се. Няма. Прекратяваме разискването, преминаваме към гласуване. Който е съгласно 16 точка от дневния ред, предложението да стане решение на Общинския съвет, може да гласува поименно. Атанас Теодоров, да. Атанас Ангелов, да. Георги Бук, да. Димитър Йорданов, Да. Евгений Тачев, Иван Христов, Милко Каджиев, Да. Никола Мандев, Да. Никола Пенчев, Да.
Тези Бончев, с Пасъчов, Теодора Технова, Тодор Хапотов, Софи Георгиев, Христо Кирев. Единодушно с 13 за, предложението става решение на Общинския съвет. Преминаваме към следващото 17. Предложение относно предложение на главния архитект на община Садово, пред решение на точка 11 на ОСУ. Уважаема госпожо и господа община съветници, настоящото предложение направено във връзка с предложение и намерение като архитект на община Садово за изменение. Аз се изразих моята подкрепа, той е тук на сесията, може да ви запознае за какво става въпрос, а именно в някои от населените места на територията на община Садово, именно Ахматович, Гирово и Първишко. Да бъде променено съгласно закона за териториалното устройство, плановете им за устройство, не знам, той както Дадем дума за да. да, просто да може да бъде променен строителен граници с по-голям параметр. Дикците му е малко лошо, ще видят. Това е един Бонов. Тази инициатива възникна при мен преди много година. Ще бъде как начало. Нашия законодател по специалното материя, което работим, в 2001 година, законът за устройствен територия дава правна възможност части от територията на населените места да придобият такъв режим, ако имат фактически обстоятелства. Това сме възстановили по чертежи, по графики, по фотографски характеристики и много подготовки на нашите планове. Бих искал да кажа, че от години и половина аз имам честа удоволствието да работя за вашата община и вярваме на процеси на урбанизация, които са положителни смисъл. Дали географски, дали социални, дали са предпоставки на вашата територия, на нашата община. Дали други фактори влияят, но много сърдечани и близки познати, които се дадат промени, имат интерес към нашата територия. И сега, това, че законодател е казал да имате села, защото още като искане, може да бъде по-малко от 600 квадрата на един парцел. Ето на един казвам, селата, които имат части или изцяло са в дълни терени, там вече площната характеристика може да намали до 200 месеца. В психологически план какво се получава? Един наследател става 20 има 500 квадрата, които го погледат в новата, обаче не го региозат на 400, защото не позволява. Това е един от способите, с които може да бъде полезно. В този смисъл, увеличаването на тези утина чрез делението, което вижте и полагам вземете положително решение, ще го приемете, ще даде възможност за по-добра организация. Нашата територия, община Садово и населените места полага наистина да отидат по-виждане. Има и друг социално-икономически аспект. Когато площите характеристики са по-малки, бихме могли да удовлетворим определени по-активно корупциите, както които много активно или така ги казва агресивно подхождат към организацията на територията, те все пак са един фактор, който специално политически форми трябва да разгледаме, но би било хубаво да удовлетворим максимално есен, че ние ползваме нашите общински интереси и фирмата, именно удовлетворяването на повечето приоритети. В този смисъл, преди много години направихме съгласователен режим официален с кметовете на двете населени места. Видяхме, че има територии, които части от тях могат да придобият такъв статут. С ваше благословие, това нещо, ако се случи, ще бъде удовлетворено. Няма и да можем да рекрутираме хората, които претендират за тази процедура и да ни кажем да не става, защото благодаря за това. Благодаря на закон. Течо има думата. Благодаря, колеги, има думата. Имате думата 14 точка.
думи изцяло в интерес на нашите граждани. Да може да сме максимално полезни. Ако няма желаещи за изключение, предлагам да прекратим разискването, което е съгласно на гласуването. Против, въздържали се няма, или да прекратяваме разискванията, преминаваме към гласуване. Който е съгласен с така направеното предложение да стане решение на Общинския съвет, моля да гласува поименно. Атанас Сърчаров да. Атанас Ангелов да. Георги Буков да. Димитър Йорданов да. Евгений Тачев да. Иван Христиев Емил Каджиев да. Никола Мандев да. Никола Пенчев да. Никола Тодоров Тодор Стефанов Тодор Апостолов Тошо Георгиев да. Христо Кирев да. Единодушно с 13 за предложението става решение на Общинския съвет. Преминаваме към следващата точка. 18. Предложение относно придобиване точка 18. Предложения относно отпускане на еднократна финансова помощ на Иван Стефанов Столев и Атанас Стоянова Столева. Предложения са от моето име, но давам направо думата на социалната комисия. Комисията предлага да се отпусне еднократна финансова помощ на Иван Стефанов. Ще усетите ли как подлежи на Бога 5 лева? Който имена? Добре. Лични данни са от. Да, предлага да се отпусне Иван Стефанов. Благодаря колеги, има желаещи да вземат отношение? Ако не, предлагам да прекратим разискванията, който е съгласен, може да реши. Против, въздържали се няма и да прекратяваме разискванията. Преминаваме към който е съгласен така направените предложения да стане решение на Общинския съвет, може да се получи на нашата държава от Атанас Ангелов. Да. Георги Буков. Да. Димитър Йорданов. Да. Евгений Тачев. Да. Иван Христиев. Милко Каджиев. Да. Никола Мандев. Да. Никола Пенчев. Да. Стефанов. Тодор Апостолов. Тошо Георгиев. Да. Христо Кирев. Да. Единодушно предложението с 13 за става решение на Общинския съвет. Преминаваме към следващата точка. Точка 19. Когато се заявява обвинението точно за отпускане на еднократна финансова помощ, които беше изпълнението на Заповядайте, госпожо Христиева. Комисията предлага да се отпусне финансова помощ еднократно на точка 360 и на Иван Стефанов. Благодаря. Колеги, имате думата. Ако няма желаещи да вземат отношение, предлагам да прекратим разискването, който е съгласен. Който е съгласен, моля да гласува книгата. Против, въздържали се, няма. Единодушно прекратяваме разискванията. Който е съгласен така направеното предложение да стане решение на Общинския съвет, моля да гласува поименно. Атанас Сърчаров да. Атанас Ангелов да. Георги Буков да. Димитър Йорданов Да. Евгений Тачев да. Иван Христиев Милко Каджиев да. Никола Мандев да. Никола Пенчев да. Тодор Стефанов Тодор Апостолов Тошо Георгиев да. Христо Кирев да. Единодушно 14 за предложението става решение на Общинския съвет. Преминаваме към следващата точка 20 други или разни. Колеги, има ли желаещи някой да вземе отношение по тази точка? Господин Евгений Тачев, след това господин Тошо Георгиев, заповядайте.
Господин Ташев, мене ще позволя да взема отношение това коментиране в тези хора. Мисля, че човек на комисиите да се определят единствено с възможност на съвети. Понякога се случва човек да е на болница, случва се човек да трябва да го няма тук, случва се човек да взема някакви все пак невъзможност да присъства на комисия. И именно за това правим в без. Понякога. Ако желаете, за мен е още по-лесно да направим някаква регулация на това нещо, кога може да се прави комисия, но това ще ни затвори абсолютно всички възможности да лавираме с това нещо и да трябва да съобразяваме отсъствието или присъствието на някой съветник на тези комисии. Така че, помислете си го хубаво, ако решите, ще го направим. Аз нямам кой. Думата също. Много по-лесно. Аз за това казах, че... Аз за това казах, че моята работа ще е обаче, когато ми звъни някой от съветниците и ви каже, ти за болница да направим комисията един, два, че няма изключение. Ние да вкараме ли го в правилника или... Няма го. Затова казвам, че му обясните. Помислете го и го коментирайте го между вас си, аз съм на линия, ако решите го правим. Господин Георгиев, да, господин председател, във връзка с работата на комисиите, този бяхме един проблем, който се получи, липса на докладчици. И аз смятам, че това е много голям проблем и трябва да намерим начин да го решим, защото комисиите имат нужда от докладчици, от хората, които са ги ставили тия материали, значи ние не можем да знаем всичко. И трябва да установим някакъв ред, да видим защо те ни се явяват и как биха се явяват. благодаря на господин Георгиев, че позова да отговоря. Господин Завков, ще коментираме този въпрос. За следващата сесия ще бъде така много по-тясно регулирано на докладчиците. В случая само една точка не можа да бъде докладвана на нито една сесия, тя да това отпадна от заседанието на Общинския съвет. Имаше две точки, които трябваше да бъдат разгледани от две комисии, но поради лично докладчик в едната комисия се разгледа само в една. Така че, да, това е проблем, това е нещо, което сме го коментирали и за другия път ще бъде отстранено, администрацията ще намерят начин да присъства човек, който да това за тази връзка благодаря на господин Конов, защото заместваше по някои точки някои колеги от администрацията, които бяха възпрепятствани. Благодаря, господин Конов, за това. То по-скоро без трябва да благодаря, но ви благодаря от мое име. Така че имаме го преди това. Благодаря. И едно още предложение има, но това на към вас, господин Пачев. Във връзка с организацията и дейността на Общинския съвет. Член 26 гласи, че Общинския съвет от правилника на Общинските съветници трябва да бъдат издадени членски карти, определени от председателя на Общинския съвет. Да, благодаря за това нещо, което повдигнахте че въпрос господин Георгиев. Снимки не е представил никой, освен господин Ангелов. Така че ако ме представи, че ще направим карта. Така че очаквам от всеки един от вас да предостави снимки и ще направим процедура. За мен сме дали фирма, която да ги направи тип като лични карти, които са. Така че очакваме снимки, ще ги направим. Да, молбата ми е тогава към секретаря. Тя просто може да установи редът, който да бъде. Всеки един от вас нека да се донесе просто снимка, дали картина, дали по-добре на цифров носител, паспортна снимка. То е ясно, че при разни какво ще ги давате, но просто нека да ги съберем, да направим на всички, не само. Да, това е.
Господин Кирил, заповядайте. Да, аз имам едно питане, защото преди няколко дни ми се случи една случка в село Горявци. Органи на реда ме спряха, за да им помогна. Имаха някакъв проблем там с някакво обаждане за проблеми и трябваше да ги изведа до еди къде си, до еди кой си. Но хората така, в течение на обстоятелства, разбраха, че съм общински съвет и казаха така: дали има такава възможност да поставим на по-големите улици или на ключови места номер на улицата, след като нямаме наименование. Нали, сигурно този проблем го има в други села. Да. Има ли такава възможност и към света може да Лично да плащаме. Лично да плащаме. Тя ще помогнем на тях, на пожарната и Там сме да го обсъдите, за да без наблюдаци и вместо на общината, съвместно с администрацията, това нещо може да се. Колеги, други желаящи да вземат отношения? Има ли други желаящи да вземат отношения? Ако не, предлагам да открием днешното заседание. Направо го закривам за хубав ден ви желая. Колеги, общо на снимата, знаеш. Който няма снимка, Снимка.